Здравейте! Днес ще ви представя едно много интересно приложение от Cydia, което е фоторедактор на вашите снимки, вградени в... като приложението няма икона. Изцяло ефектът е в галерията в Photos. Като виждаме, като влезете в галерия и на дадена снимка до Edit се появява иконка малка, която е вашия фоторедактор. Много удобен за редактиране и доста полезен с доста ефекти. Виждате, доста неща има. Ефекти, блур, зададени по какъвто начин. Ето вижте тук примерно как се блурва и само телевизора остава се вижда. Ефекти, които ги има в доста приложения, но нито едно, до сега поне аз лично не съм срещал, което да ми е вградено в галерията, доста по-удобно за работа. Няма да излизате и да го търсите приложението и тепърва да ето вижте как става текста написан. Приложението се казва Rendaria 8. Може да го изтеглите от Cydia. 1.2.1 версия съм сложил аз. И по-стара версия работи, но предполагам, че в по-новата версия има нови плънинги вътре, които са като ефекти. Има настройки. След инсталацията от Cydia, от Settings, трябва да си го пуснете. Enable. Тук всичко по принцип по дефалт е изключено. Вие си ги включвате. Всичките филтри, които предлага приложението. Save to Album. Автоматично се запазват ако включи тази функция в галерия, си прави негова папка Rendaria 8. Според мен е лично доста добро приложение с добра практика. Това е всичко от мене.